Там кутиви камерата на народа. От малка имах аз мечта, Бог да ме дари с приятелка. Бог да ме дари с приятелка, да е мила и добра. От малка имах аз мечта, Бог да ме дари с приятелка. Господи благо!
всички майки по света, дето раждат дъщеря, те от Бога са дарени с приятелка добра. Господи, благодаря за тази приятелка една, тя е нежна. Ай, готово, край. Няма да тъкате, няма страх. Спокойно. Спокойно, край. Няма дядо, що плачеш. Край. Нищо няма. Край, край, край. Ай. Заходи. Всяка нечистота. Я удрена усмивка. Виж.
ще излезеш най-плачливото дете на снимките. Тя не плаче, не? Да. Сатрадовските му, Льовадовските мангри, етичното обложение, етичката му гордост. Отричам да си кажи. Отричах се Сатрадовските му, Льовадовските мангри, етичното обложение, етичката му гордост. Отричах се Сатрадовските му, Льовадовските мангри, етичното обложение, етичката му гордост. Отричах се от Сатраната. Отрекох се. Отрекох се. Отрекох се от Сатраната. Отрекох се. Отрекох се от Сатраната. Прекрас. Док ние по един на него, едно кълпо за така три пъти. Ай, то. Обърнете се пак напред. Няма ли? Само съпрещаваме. Съчетаваш се с Христа. Съчетавам се. Съчетаваш се с Христа. Съчетавам се. Съчетаваш се с Христа. Съчетавам се. Съчетали се с Христа. Съчетах се. Съчетах се. Съчетали се с Христа. Съчетали се с Христа и вярваш ли в Него? Вярвам в Него като в Цар и Бог. Като в Цар и в Бог, да. Вярвам в един Бог, Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, в един Господни Исус Христос, Сина Божий, народни, който роден от Отца, преди всички, преди всички, преди всички, преди всички, преди всички, преди всички, Боже, ако слушам. Заради наш човек, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплоти от Духа Света, обиде Мария, стана човек и бе разна за нас при Понтий Пилат и страдай бе погребан и възкръсна третия ден според Писанията и възлезе на небесата и се бил дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството ни ще има край и в Духа Света го Господа ще отворящи, който от Отца е сложен от спокойния ви го слава на равност Сене, който говори чрез пророците, една свята Вселенска и Апостолска църква, изповядване на кръщение за отпущаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетали се с Христа? Съчетали се с Христа? И поклонимо се, поклоним се на Отца. На Отца. Галинка, поклони се, дядо. Виж, виж, е така. Айде. И Сина. И Сина. И Святаго Духа. Единосъщна. И неразделна Троица. Благословен Бог, който иска да спаси всички човеци и да достигнат познанието сега и винаги и във веки веков. Амин. Благословено Царство Отца и Сина и Святаго Духа, сега и всякога и във вечни времена. С душевен мир на Господа да се помоле, за мира свише и спасението на нашите души, на Господа да се помоле, за този свети храм и за онези, които лизат Него с вяра, благоговение и страх Божий, на Господа да се помолим, за да се освети тази вода чрез силата и действието, и се осветия Дух, на Господа да се помолим, за да се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово, на Господа да се помолим, за да дойде върху тази вода, очистото действие на Трипетесната Троица, на Господа да се помолим, за да се окаже тази вода прогонваща всеки коварен замисъл на видимите и невидими врагове, на Господа да се помоля, за да стане тази, която се крещава в тази вода, достойна за Родното Царство, на Господа да се помоля, за тази, която престъпва святеното просвещение и за спасението ѝ, на Господа да се помоля, за да се окаже дъщеря на светлината на следица на вечните блага, на Господа да се помоля, за да може тя да запази облеклото на кръщението, обручението с Духа, чисто непорочно страшния ден на Христа нашия Бог, на Господа да се помолим,
за да бъде тази любота за нея. Бани благодарението за опущение грехове и дрека на тлението на Господа да се помолим, за да бъде избавена тя и ние от всяка скръп, тя, беда и нужда, на Господа да се помолим, застъпи се за нас, спаси, помилвай ни, запази Боже, Твоята благодат, като се спорим всички свети и пресвятата, пречиста, преблагословена, славна владичица наша Богородица и всякога Дева Мария, нека сами себе си и други целят наш живот, на Христа Бога да отдадем. Велик си Господи, чудни си Твоите дела, и нито ще има спеем Твои чудеса. Велик си Господи, чудни си Твоите дела, и нито ще има спеем Твои чудеса. Велик си Господи, чудни си Твоите дела, и нито ще има спеем Твои чудеса. Сам Ти чуй колебиве сирови сега, сам Ти чуй колебиве сирови сега, дойди, трябва сме осветила Твой дух и освети тази вода. Сам Ти чуй колебиве сирови сега, дойди, трябва сме осветила Твой дух и освети тази вода. Сам Ти, чуй колебиве сирови сега, дойди, чрез мен освети Твой дух и освети тази вода. И дай благодата на изкуплението, благословението на Йордан, направи извор на нетление, освятителен дар, очистващата грехове, предпазваща от болки, гибелна за демоните, недостъпна за врайските сили, с ангелска сила изпълнена. Да бяга с нея, знамислящи за знанието Ти, добро в чулото славно и страшно, за враговете Твое име, Господи. Да се кажат за град Полукръс всички врайски сили. Да се кажат за град Полукръс всички врайски сили. Да се кажат за град Полукръс всички врайски сили. Молим Ти си, Господи, да остъпят от нас всички въздушни смъртни призраци и да не се укрие в тази вода тъмен демон, нито да следи кръщаваната зъл дух, който причинява от тъмния ми се завъркане на ума, но Ти, Владико, на всичко направи тази вода, да бъде вода за изкупление, вода за освещение, очистване плът и дух, разслабване, окол и прощаване, прегрешение, просвета на душата, баня на възраждане, обнова на духа, дарба на установление, облекло за нетление, извор на живот. Стирайло при умиците, ще бъдете чисти, махнете злините от душите си. Виж как е водата. Тук по-студено. Омен, алелуя, алелуя, алелуя. Благословен Бог, който посвещава и посвещава всеки човек на света, сега и взема и веки веков. Амин. Ще се виж. Аз сега съм вечерил. Мати, колко годишно укрещуване? На пет. На пет? Значи преди. Това е време. Ела, майко, да седи до нея. Hallelujah.
Вярващи в Тебе. Благослови тази Твоя рабиня, нека се сглати благословението Ти, и както чрез пророк Самуил се благослови от цар Давид, благослови рабината си Галина, че с ръката да имане грешния си над нея, чрез светия Твой дух, що да простуди възраст и старост и да прави слава и да види разсъдните блага през всички дни на живота си. Защото на Тебе дава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Постригва си Божията рабиня Галина. Да. Амин. Аз малко взимам, виждаш ли? И сина. Амин. Тя ма е смерти на мозък. И Святаго Духа. Амин. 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 Оправдана си, просветена си, осветена си, умита си, в името на Господа нашего Иисуса Христа и Духа на Бога нашего. Ти се кръсти, ти се просвети, ти си миропомазан, ти се освети, ти се уми, името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Помилуй нас, Боже, горе Твоята велика милост, молим ти се чуй, помилуй. Още се молим, Святата Божия велика мина, да бъде спрана на всички души, живота и вървяна, на чистите на Твоето участие, Твоето престоите, заповед. Я не знаю, что вы думаете, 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 что вы думаете
и Сина и Святия Дух, сега и винаги во веки векова. Молитва се чугате с нашия Господ, Исус Христе Боже наш, помилуй нас. Хайде, честито християнче, живе и здраво да стави, една усмивка вече. Една усмивка идва, тук ти помощ ще дам. Голяма. Честито на всички. Живе и здраве, без въпроса. Прека, дядка, прека. Чакай, чакай. Кой има отново пристава? Пари, пари. Ане ти в сърдата. Тук пусикът, да сложа парички ти. Да. Да си жива и здрава, баба. Ай, ето. Да, да. Другата ръчичка. Дай, другата. Много сладко. Тя е скутена пак. Благодаря. Парички искаш ли? Не, не, не. Искаш? Имаш, добре. Знати лъжи. Айде, слагай там. Ти е скъпарите. А, така. Айде, а, така, дядо. Айде, айде. Сядайте, сядайте. Заповядайте. Чакай да я сложим. Чакай. Дай си ръчичката. Дай си Мале, аз искам такава гривничка. Чакай, поговорим с ръката. Калинка! Калинка, дай виж има две калинки. Чакай, че има да си. Thank you.
Кажи благодаря. Благодаря. Кажи почерпай. Дай им бомбонче, Мариана. Тя гледа да сложи парички. А, паричките само. Дай им бомбонче, Мариана, почерпи ги. Айми, ние са почерпни. Айди, айди. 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 Айди, дядка. Е, дай ми бомбончета, мам. Если. Кръстника и за дървени числови, Марианка. Марианка, вие сте на дървени числови, да? Я мама стрешна, а супичек пуштава.
Да. Ще му дадиш ли? Дай чулко. Какво имаш ти сега? Айде заповядайте. Сложи го. Сядайте къде ги Thank you.
Главната виновничка тази вечер е Галина и ни силни аплодисменти за нея! Значи очакваме Галина и нейните родители тук на дансинга, защото първата песен е специално за нея и за нейните родители. Малка красави,
свято на света. Тя е моето злато, моето богатство, моята душия. Голямата понасена, мамата прилича, принцеса. Мамата ми лова, тати да целува, Галина. Thank you.
Браво на кръстниците! Браво на кръстниците, супер! Лада! Специално от цялата маса тук, по-точно от Младен, от Галя. Една гръцка песен по тяхно желание. 650 на квадрат тази вечер промоция. Затова ще очакваме по-активно така на дансинга. Ясно! Хайде, хайде на дансинга, очакваме! Si Andreas, cosa cantería, me con sa magia, mi pisque y me mono su río, en andego pagono, ni un giorno anterior. Si angalias, opus na galopeia, me con sa magia, libis que ime monos subiam, de la de cupagono, nio son atelio. Ela, ela, doce que por doce. Dun, dun. Si angalias, o vossa galopeia, me como sa magia, vives que me vanos mugriano, de la de cupagono, nio zona de miono. Puna cerro, la su vossa capo, puna cerro, medio de robonazo, un limpisier vagono, nio zona de miono. Tu que me vos mandaba, tu que me caimeraba, tu que caminía, tu que me caimeraba, tu que me vos mandaba, tu que me caimeraba, tu que caminía. ¡Ay, Hai să te însuși de proșame, aș vrea grăsc o pesen. Meti Matiasu, ¡Yasuela de amor!
disse, você se aguenta. Eu te amo, Morgana, que é amor a primeira. Faz isso a toda essa amor, sou em para me ganhar. Te amo, Morgana, que é amor a primeira. Essa solta disse, você se que por doce. За Иван специално от Германия. От дядо му. Едно хоро специално да е жив и здрав. И на здраве, Иване. Песента в ла минор. Yeah.
očima mi Saša te rana radina Kako se ješe, ješe ja me I da posile to I da posile se ješe mani Saša te rana radina Kako se ješe, ješe ja me I da posile to Thank you.
нови песни за всички гости, за кръстниците. Да здраве, който желая, може да танцува. Yeah.
Dobiro. Продължаваме да се възшигаме. Шепа ти е, а ти пиша. Шепа всички го обича. Шепа се скеп за плати ваша. А не, няма друга фирма като наша. Някъде сега фирма. Bye.
Нека всички деца да дойдат тук при кръстелничката. Всички деца! Това е тортата. Свето кръщене. Може ли всички деца да се наредят за една снимка? И от татък може да ги следват. Айде, наредете се за една снимка да направим. Айде, за принцеса Галина продължаваме. Айде, сега танцуваме всичките. За Галина!
една красива торта! Айде! Колко е малка, колко е сладка, малина! Колко е гасна, колко басна, татина! Голямата пара се на мама да прилича, принцеса! Мама да милува, тати да целува, Жанина!
Митко, който има рожден ден. Едни силни аплодисменти за него! Малкия Митко! Значи днес е двоен празник. Той има рожден ден, да е жив и здрав. На мама, на тати, на дядо и на всички около него. Айде децата тук отново! Всичките деца! Thank you.
ще бях знати, там са яйнашките мрати. Щом ще бях марна, там е купонаме майна. Щом ще бях знати, там са яйнашките мрати. А така, така, а така, така.